Здравейте! Това, което ви е нужно за почистването е четка, косъм с средна дължина, помек, за да не се нарани тапицерията, суха кърпа и пулверизатора с препарат. И сега процедурата е следната. Както виждате, тук имаме замърсявания на салона и започваме. Нанасяме. Първо увлажняваме цялата седалка. Секунда. Навлажнява се. Като наблягаме на замърсените части. Вземаме четката. Виждате водата, където бях изтъркал, стана кафява. Започваме леко да изравняваме цветовете, мръсно чисто. Забелява тук как стои кафяво. С една ръка е малко трудно да се работи по принцип. След това вземаме сухата кърпа. Както виждате, вече не е кафяво. Това е като цяло процедурата. Ето тук наблягаме, стои по-тъмно, отколкото по принцип. И вече не стои толкова тъмно. Може да разберете, ето, тук сме почистили, тук не сме. Това е като цяло. Ако да не спомните, че е някаква заблуда, ще я почистим малко и от ъгълчето тук. Където има по-големи замърсявания, разбира се, мокри повече. Вземаме сух парцал. И както виждате, това се процедира за целия салон, за да не остават следи на почистено и непочистено. По принцип оптимален резултат се прави с ето това нещо. Смукачка на Кирхер, която смучи вода. Тя замества парцала. Това е. Ако имате въпроси,